Здравейте, скъпи приятели, отново с вашите въпроси. Спирам се на тема, която повдига Данислав Славов, който се интересува от Шумахер. Дали има някаква нова информация за неговото състояние? Дали има добри мозъчни функции? Изобщо какво можем да кажем по въпроса в настоящия момент? Аз ще говоря с колеги, обещавам, тъй като има и още един въпрос, свързан с сина на Михаел Шумахер. Ще говоря с колеги по време на уикенда в Баку и ще потърся още информация за моментното му състояние. Но това, което знам от наистина близки хора до него, е, че има мозъчни функции, но те са на доста, доста инстинктивно ниво. Още няма този тип дейност човешка, мозъчна, която да го върне към нормалния живот. Да, има разпознаване на близки хора, има сетивност, т.е. при докосване до ръката реагира, което пак говори за известна мозъчна дейност, но е много, много далеч от нормалността. Доколкото знам, последно от хора, които са близки с семейството, той тежи около 40 кг. В момента много трудна е ситуацията в дома му. А що се отнася до сина му и до неговото представяне, до неговата кариера и развитие, обещавам да направим подобен отговор на въпрос съвсем скоро. Благодаря за вниманието.